Ей, здравейте! Аз съм Калин Гибона, а това е ново начинание в този YouTube канал. Редовно ще качвам такива брейк хореографии за начинаещи и вие трябва да си заснемете видео как ги изпълнявате и да ги качите в TikTok или в Instagram с хаштага Gibona Dance, за да мога да ви намеря. Веднъж месечно ще изтеглям един от вас, който е качил видео и ще му връча грамота за много яко изпълнение. И един от вас пък ще бъде избран, който най-много ми харесва как я изпълнява тази хореография и ще му бъде изпратен сертификат за мега як бибой, фен, гибон, бастун или както искате го наричате, ще го решим. Ако имате предложение за какво да е сертификата, пишете го в коментарите. Да не губим време и направо да ви покажа първата хореография. Стъпка по стъпка. Така, първата хореография в Gibona Dance Challenge е, да кажем, лесна, но пък е не съвсем. Ако нямате опит с броене и правене на основните стъпки, ще ви е малко по-трудна. Ако имате опит, пък ще ви е супер бебешка. Така, да започваме. Как започва хореографията? Започва с една стъпка, но всъщност може преди това да вкарате малко съспенс, да направите една-две обиколки, лошо, преди да започнете с изпълнението на самите стъпки. Хореографията започва на едно, така че ние си преброяваме тактовете и след като стигнем 5, 6, 7, 8, започваме с едно. А на едно започва стъпката Salsa Step. И за стъпката Salsa Step ето как се брои. Тя се брои така. Едно, правим ритниче. Две, левия крак отива настрани. След това имаме три, леко ритниче с ляв крак. И четири, десен крак отива настрани. И след това следва един вариант на Hustle Step. Който е? Тук сме на четири. И Hustle Step става така. Пет. Видяхте ли как е кръкъл? Тук идва така. 5. Отново 6. 7. 8. Да преговорим как е до тук цялата баница. Значи 1, 2, 3, 4. Завъртаме тънко. 5, 6, 7, 8. Веднъж малко по-бързо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И така. От 8, новата осмица. Как става? С десен крак правим една кука на раз. Ето го как е. Раз. И раз. Файл. След това 2. На 2 трябва да паднем до коляна. Много лекичко. Внимателно. И става. Раз, два. Леко и нежно. Раз, два. И вече от два следват 3-4. 3-4. За три слагаме ръката на земята и заедно с нея изпълваме кръка. Ето как е. Три. А четирито е следващото движение. Пак да се върнем до коляно. Става така. Три, четири. Какво ще направите с лявата ръка, какъв жест точно? Може да е 3, 4, може да е 3, 4. Това е ваша работа. За лявата ръка няма да ви се бъркам, даже ще ме радва, ако сте малко по-идентични. Да преговорим какво става до тук. Значи, раз, два, три, 4. И от 4 какво става? Правим една кука, хук. Правим един хук с десен крак. Оставаме го пред левия с един хук. Става така. 5. Видяхте ли каква е баницата? Значи, от коляно мърдаме тежестта към левия крак, слагаме десния пред него и двете ръце на земята от дясно. И това е на 5. Значи, 3, 4, 5. И от 5 много лесно. Просто правим същото нещо на другата страна. 5 на 6 махаме кулка
и на 7 сменяме кулка от другата страна, огледално. И как става? Значи 3, 4, 5, 6, 7. И на 7, на 8, пардон, и на 8 имаме едно отваряне на двата крака. Здраво се копираме на лявата ръка и оставаме така на 8. И да видим отново втората осмица. Така, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Какво става обаче с третата осмица? Били сме във втората на 8 и започваме от 1 на 1. Отново затваряме хук с левия крак пред десния. На 2 изпъваме двата крака, но те остават заключени. 2 и на 3 оставаме с леко скокче назад в клекнало положение. Най-хубаво на пръсти, разбира се. Оставаме в клекнало положение. И да видим как е до сега. Значи, 1, 2, 3 на 3. И на 4 правим това движение бързичко. От тук слагаме дясна и правим 4. Ето го как е. 4. И става до тук така. Значи, 1, 2, 3, 4. И от тук имаме 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5. Отново до клекнало положение. И 6 е много важно да внимавате, да се фокусирате как става. 6 е също движение като това, само се прави бързо. Само за един так. 6. Е така. 6. Това е шестицата. Едновременно ги изпъваме и ги прибираме. И става 6. И да преговорим до тук. Значи, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И от 6 имаме 7. Коленце на една страна, тялото е на другата. 8. Движението на другата страна. И от тук имаме отново на коляно 1. И ето е цялата трета осмица, с която завършва цялата хореография. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Ставането е както вие решите. Аз тук мисля, че станах така, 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 така. Но това го оставям на вас. Да преговорим бавно абсолютно всички движения. И ви оставям да тренирате. Така. И 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Не забравяйте груба. Трябва да сте в ритъм и да се платите с музиката. Трябва да сте като една пружинка. Вашите гърди трябва да усещат самият грув на музиката. Съжалявам за отклонението. Започваме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. И от тук вече ставате както си решите. Отново пускам видеото с бързо изпълнение на хореографията. Не забравяйте да качвате в TikTok и в Instagram с хаштага Gibbona Dance. Пожелавам ви успех. Един от вас грамота, друг от вас сертификат. Чао, чао. Good luck. See you soon.